Здравейте, приятели! Днес сме с Методи Тефчиев, който е лекар в Националната онкологична болница. И искам да попитам теб, Методи, защо смяташ, че е важно за нашите деца изучаването на предметът религия и добродетели? Религията според мен е много важен предмет, защото той устоява, ни показва коя е барометъра и компаса на добродетелите в живота. Не може човек, който е вярващ и разбира какви са добродетелите, да прави зло, да кривва, така да го кажем, от правият път. Човек, който знае къде трябва да стъпи, знае какви са ценностите, винаги ще знае и посоката на пътя към добрия живот. И точно това наблюдаваме в днешното ни общество, инфлация на ценностите. Точно за това трябва децата ни да знаят и да имат ценности, които ще се обучават освен в семейството и в училище с помощта на предмета религия и добродетели.